Още преди 2 години Сергей Делянов подал заявление в общината да се включи в проекта за подмяна на горивната база, предвижда смяната на старите печки и котли на дърва с нови по-екологични уреди. Тази година дойдаха от една фирма у нас и казаха, ще задействаме тази програма, ще трябва да направим обследване да видят дали това, което съм писал в заявката, в молбата, дали отговаря моята къща на тези изисквания. При мен е изградено парно, с етажно парно, с печка на етажа и аз исках да го направим с пелети, хем да стане по-екологично, хем по-лесно. Енергийното обследване приключило с положителна оценка. Ходих там в офиса, казаха септември месец, господине, предполагам, че ще почне монтажа. Значи печката, която съществува, ще ви прибереме, ще дойдем да монтираме тези уреди, ще ги запалим ние, ще ги свържеме и вие почвате отговаряте се за това нещо. Септември дошъл, а от фирмата нямало ни следа. В интернет намерих телефона на тая фирма, обади ми за човека и ми каза, обърнете се към общината. Ние бяхме до там. Въпросът е хората, които сме кандидатствали по тая програма, да ни кажат, ще монтираме ли тези уреди или да си поръчаме дърва, защото вече няма време кога да изсъхнат. Междувременно на сайта на община Смолян се появи съобщение, според което е приключен първият етап от проекта. Община Смолян е в процес на обявяване на обществената поръчка за доставка на новите отоплителни устройства. Очакваната дата за сключване на договор с избран изпълнител е края на месец ноември тази година, при условие, че няма обжалване на процедурата. Реалното изпълнение на проекта, т.е. подмяната на отоплителните уреди, се предвижда да започне през месец декември и да продължи през следващата 2022 година. Кажете ми вие сега пред вас, какво трябва да направя аз? Трябва да си купя дърва 100%. Нали, декември, разбирате, в Смолен какъв е климата. От общината също препоръчват всички подали заявления да си осигурят необходимото гориво за отопление. Така че май и тази зима смолянчани ще се топлят на дърва.